Добър вечер! Започва централната емисия новини с мен Светлозара Димитрова. Ето по-важното от днешния 18 март. Хранително-вкусовият бранш настоява за приоритетно вакциниране. Стават ясни първите компромиси при преговорите за общата селскостопанска политика. Тракийският университет създава системи за мониторинг на средата за животните. Управителният съвет на фонд Земеделие взе решение да отпусне 12 милиона лева краткосрочни кредити на производителите на плодове и зеленчуци, полско и оранжерийно производство за реколта 2021. От тях 3 милиона лева се разпределят в помощ на оранжерийното производство. Фондът утвърди 18 000 лева помощ де минимис за разходите по задължителни мерки за контрол за съответствие на качеството на защитено наименование за произход Странджански манов мед. Разплащателната агенция изплати над 1 300 000 лева на 9 местни инициативни рибарски групи. Безвъзмездната финансова помощ се отпуска под форма на аванси за финансиране на текущи разходи по подмярка 4.2. Проведе се онлайн обучение за правилата за бизнес в защитени територии по Натура 2000. Експерти от агроведомството и научни звена описаха най-важното, което земеделците трябва да имат предвид. Основен акцент бяха компенсаторните мерки, които стимулират агробизнеса в защитени райони. Част от компенсаторните мерки са свързани с така наречените дългогодишни ангажименти по мярка 10 – агроекология и климат и по 11 – биологично земеделие и са свързани с 5-годишни ангажименти. Контрол на почвена ерозия. По това направление се подпомагат различни дейности, свързани с превенция на почвената ерозия. Една от дейностите е превръщане на обработваеми земи в пасища, другата е затревяване в междуредията на лозя и трайни насаждения или пък направата на отток отвеждащи бразди. В обработваемите земи се подпомагат дейности, свързани с поясно редуване на културите или изграждане на буферни ивици. По направлението за сезонна паша, наречено пастурализъм, фермерите ще могат да кандидатстват само при наличие на издадено разрешение за паша от националните паркове. Това е едно от най-динамичните направления по тази мярка. Така ние направихме някои промени в условията за управление на въпросното направление, като на последния комитет по наблюдение на програмата за развитие на селските райони бяха гласувани едни допълнения. Задължително стадата трябва да са придружавани от пастир и така или иначе и до момента имаше задължение да бъдат придружавани от кучета пазачи. Тези кучета трябва да бъдат оборудвани с сениориди, наречени спавачки. По това направление основното изискване е, освен да имат разрешителни за паша, издадени от дирекциите на националните паркове, животните да седат на високопланинските пасища минимум 3 месеца в годината. Компенсаторните мерки по Натура 2000 ще подпомагат и земеделци, които отглеждат застрашени от изчезване породи животни или традиционни за България растения. При преговорите за реформата на общата селскостопанска политика се очертават първите компромиси. За това намекна народният представител Петър Яр от Германия, който е главен преговарящ от страна на Европарламента. По думите на Петър Яр е постигнато споразумение относно целевата подкрепа за младите фермери. За тях ще бъдат заделени по 3% от директните плащания за всяка държава. Хора на възраст над 40 години, които тепърва се захващат със селско стопанство, ще получават субсидии по линия на програмата за развитие на селските райони. И докато по тези точки беше постигнато съгласие между преговарящите от парламент, комисия и съвет на министрите, въпросът за съкращение на директните плащания за големите стопанства остава отворен.
Надеждите сега са насочени към датата 26 март, за когато е насрочен така наречения супер триалог, на който се очакват нови решения. Ако и там има напредък, реформата на общата селскостопанска политика може да бъде одобрена още през месец май и изтъкна ЯР. Той посочи изрично, че на 26 март няма да се дискутира темата за орязване на директните плащания, тъй като това би могло да утежни преговорите. Позициите са ясни. Европейският парламент настоява за задължително намаляване на сумите за големите стопанства, докато държавите членки предпочитат доброволни решения. Отново у нас вакцинация с приоритет на заетите в хранително-вкусовата промишленост. За това настояват браншови организации. Те са направили проучване за това колко работници желаят да се вакцинират доброволно. В началото на вакцинационната кампания желаещите са били около 18 000. Още от есента браншовиците са започнали да комуникират със здравните власти с молба за съдействие. Сега подновяват исканията си. Отново пратихме списъците на нашите служители, които бяха препратени този път от Министерството на здравеопазването и съответно от щаба по вакцинирането до регионалните РЗИ-та. И ние се надяваме, че те все пак ще се свържат с нашите компании. Ние сме осигурили в списъците лица за контакти и чрез тях най-сетне ще успеем да вакцинираме тези, които произвеждат това, което слагаме на масата. Браншът настоява за повишаване на здравната сигурност в предприятията и не само. Една част от тях са на конвейера, но една част от тях са търговците, които след това осигуряват дистрибуцията на тази храна, така че тя да стигне до супермаркета. Вярвам, че най-сетне ще бъде придвижен въпроса напред. Още повече, че ако това не стане факт, при липсата на достатъчно ваксини и при спряла реално масова вакцинация, наистина може да се стигне до застрашаване на производството. Броят на желаещите за вакциниране работници в хранително-вкусовата индустрия намалява, поради това, че част от заетите са преболедували COVID-19. Въпреки това, рискът от разпространение на болестта остава висок. Националната асоциация на зърнопроизводителите проведе годишното си общо събрание. Поради мерките за социална дистанция, събитието се проведе онлайн. По време на събранието се гласуваха отчети за дейността на управляващите органи. Делегатите на общото събрание гласуваха още бюджета на организацията, а също така беше определен и размерът на годишния членски внос. През изминалата година асоциацията започна да използва активно онлайн платформи, с които успяхме да проведем нашите управителни съвети. От месец февруари до сега имаме и два успешни вебинара. Планираме провеждането на още две онлайн събития. Това каза председателят Костадин Костадинов и благодари на всички, които са помогнали. Един от онлайн семинарите събира над 200 реални земеделски производители, като до момента няма друг такъв успех сред останалите земеделски организации в страната. Основните неприятели по семковите овощни видове – ябълка и круша – бяха представени по време на онлайн семинар, организиран от Националната служба за съвети в земеделието и Института по овощарство в Пловдив. Един от тях е златозадката. Вижте повече за нея. Тя напада всички овощни видове и много горски видове. Проблем ще има, ако вашата овощна градина е до гора. Възрастното насекомо, ето виждате, бяло е, крилата са бели, скопринен блясък, някой път се появява, има и черни точки, зависи от вида. Гасеницата, която е вредителя, тя е тъмносива с две надлъжни червено-оранжеви линии по гърба и една бяла прекъсваща се ивица отстрани на тялото. Каквилата е тъмно кафява. Преминаваме към биологията, която е по-важна за вас. Развива едно поколение годишно, зимова като гасеница от втора-трета възраст в гнезда, оформени от няколко листа, обвити в паяжина и закрепени здраво по клоните на дърветата. В зимното гнездо живеят заедно гасениците, които се излюпват от една яйчена купчинка. Призимувалите гасеници се активизират на пролет, когато набъбнат пъпките. Те напускат зимните гнезда, нагризват пъпките на овощни и горски видове, вредят през деня, през нощта се крият в гнездата. Впоследствие се хранят с листата, като ги обмотават в паяжинни гнезда.
Част от договора на Тракийския университет по национална научна програма «Интелигентно животновътство Интеживо», финансирана от Министерството на образованието и науката, са пакети за киберфизични системи за мониторинг на средата, в която живеят животните, както и за комплекси, за тези, които живеят в затворена среда, като свине и птици. Вижте още. Безпилотни летателни апарати за контрол и мониторинг на здравето на животните. Осми пък работен пакет е сервизни роботи и дронове за складиране и доставка на готова продукция. Както виждате, ние затваряме цикъла от земята до трапезата. И последният работен пакет 12, който е свързан вече с екологията и опазване на околната среда, което е прицелна точка, за която преди малко в едно изказване спомена и професор Сачев, интелигентно управление на отпадъците като елемент от кръговата икономиката и опазване на околната среда. Цялата тая плеяда от работни пакети в тази национална научна програма, колеги, е свързана и с дейността на института. Защото една от основните мисии на този институт за устойчив преход и развитие е да подпомогне както политици, така и държавата в промяна или трансформация на стопанския модел от линейна економика с много отпадъци към кръгова економика, биоекономика, нисковъглеродни производства, щадящи околната среда. Процесът на диверсификация и трансформация на икономическия модел в основата на работата на Тракийския университет, разкри доцент доктор Ярков. 3 милиона евро заделя Германското земеделско ведомство за спасяването на новородени сърнички, които често стават жертва на машините при първата пролетна коситба. Със средствата ловните дружинки и други местни организации ще бъдат субсидирани при купуването на дронове. Безпилотните летателни апарати ще служат за откриване на животни, скрити в тревата, които често стават незабелязани от фермерите, излезли със своите машини да косят ливадите. Всяко ловно сдружение може да получи 60% от цената на един дрон, като максималната сума е 4000 евро. Заявленията ще се подават от края на март и ще бъдат разглеждани и одобрявани от Федералната служба за селско стопанство и прехрана, която е на подчинение на ведомството на Юлия Клёкнер. Право на подкрепа имат всички ловни организации, които в своите статути имат записана защитата на дивите животни. Всяка година в Германия при коситбата загиват около 100 000 новородени сърнички. Те се раждат в началото на пролетта и през първите седмици на своя живот са безпомощни, ако са изправени пред заплаха. Тогава те остават легнали на земята и фермерите трудно ги забелязват. Затова най-добрият начин да бъдат открити е наблюдението на пасищата с дронове, оборудвани с топлинно-чувствителни камери. Важното е да няма пряк контакт между животното и хора, тъй като в противен случай малките често биват отблъснати от майка си. С 5 години до 30 април 2026 Полша удължава мораториума върху продажбата на земи държавна или общинска собственост. Без това удължение забраната щеше да изтече на 21 април тази година, а от нея са засегнати около 1 300 000 хектара. Мораториумът беше въведен с цел да се прекратят имотните спекулации с селскостопански площи, които в началото на 21 век доведоха до значителен скок на цените. От тогава земите и селскостопанските постройки, останали в притежание на държавата или общините, можеха само да се отдават под наем или аренда. Забраната беше въведена и с изричната цел да защити малките и средни стопанства, които нямат финансовата възможност да се конкурират, когато става дума за придобиването или ползването на площи и сграден фонд. С удължаването на мораториума са свързани и някои законови промени. В бъдеще продажбите на площи от Държавния поземлен фонд ще стават само по изключение и с изричната заповед на аграрния министър. Преди да даде зелена светлина за всяка една сделка, той трябва да поиска експертна оценка за социалните и икономически последствия от евентуалната смяна на собствеността. Освен това, за разлика от преди, от мораториума отпадат общински площи и сгради, които не са предвидени за селскостопанска дейност. Очаква се парламентът във Варшава да гласува новите разпоредби до средата на април, така че те да влязат в сила от 1 май. Това беше по-важното от деня. Напомням, че може да споделяте на сайта ни снимки и видеа от стопанствата си, а също и да сигнализирате за проблем. Приятна вечер!